Казани е знъска с квартирантите, което е абсолютно от всякъде те. Номинациите по правила, определени от Big Brother, са задължителна част от проекта. Задължителна. А, виж? И нямате право да отказвате да участвате при определението на номинираните. Нямате право да отказвате да участвате при определението на номинирите. То е написано с големи черни буки. Ето. Да отказвате? Нямате право да отказвате да участвате при определението на номинираните. Съквартирантите не могат да номинират себе си или неодушевен предмет. Естествено. Времето и дните, както и правилата за номинации и елиминации, могат да бъдат сменени без предупреждение. След като всеки съквартирант направи своя избор, ще бъдат оповестени всички съквартиранти, номинирани за елиминации. Един или повече съквартиранти, които са получили най-много номинации, ще се изправят пред зрителският вод същата седмица. В случай, че някой откаже да се подчини на правилата за елиминации и номинации, Big Brother се запазва правото да издаде наказание за съквартирантите в къщата. Моментално. Да. Big Brother се запазва като правото. Какво? Отидеме да пием кафе, да закусиме или да хвърлим в пералната някой кърпа за пране. Да. Може малко да помогнем на Божана или няма да й помагаме, тя ако няма нужда. Тя беше много от случката сега. Много разочарована. И каза, че няма да готви. Еми, ще трябва да готвим. Как ще готви? Ще каже какво да правим, ще го правим. Не можем да се оттеглим, ние сме... Не можем. Не, тя пак ще готви, но беше много така... Разбита беше. Да. Беше много... Против правилата е съквартиранче да обсъждат номинациите си един с друг. Против правилата. Боже, какво чета? Е съквартиранче да обсъждат номинациите си един с друг. Това включва всякакви дискусии с друг съквартирант, които могат да бъдат изтълкувани, като насочен опит да бъдат повлияни номинации. Да. Обсъждане или намекване кого смятате да номинирате в бъдеще или кого сте номинирали през миналата седмина. Знае къде влиза. На всеки, който влиза тук, му е ясно, че ще има провокации. Май само ти си тая, която не си гледала нито едно предаване. Не. Еми, не се влиза по този начин, неподготвен, ти после казваш, това ми е чудно, но това друг сезон имало ли това, друг път случвало ли се това. Не, значи, а кой е влязал този, който не е четал въобще контракта? Кой не влиза подготвен? Ти, не съм само аз.
Напротив, аз съм цел контракта, обаче не всички неща. Естествено, че аз знам къде си слагам подписа. Еми, нали, типа, то, но сега за условията и правилата в къщата наистина няма време да ги изчета, защото така, аз съм, че не ми казва, не, те не подлежат на промяна, аз лепо да ги чета тези условия. Аз си чета договора, по който мога да преговарям и по който мога да променя точки. Разбираш ли? Аз ще се лягам. Окей. Ти тога ли ще слушаш? Ми ще си взема библията и ще си чета. Аз преди малко се събудих. Тя, не, тя, аз съм я заела, тя Ваня я искаше. Ти спеше. А, така ли? Да. Добре, също искам да те помоля, като взимаш или оставаш някакви неща в стаята, казвай ми. Това беше само Библията. Никога съм взела... Да, миналия път не спях, обаче ти я взе без да ми кажеш. И аз се търсех. Сега като спя, окей. Сега виждам, че си оставила, може би, и ти едни вафли мото. Ти ли ги остави тия вафли? Една. Тя беше от Ваня преди вчера. Което едно искаше... пакетче да. С две вафли вътре, да. Да. Това е от Ваня. Тя го искаше да ти го давам. Ама какво означава тя го искаше? Тя не е ни удобна, не знае дали може да влиза. И затова мен ме помоли да вземам Библията обратно или да ти оставам вафли. И това е. Добре, как може да се влиза в тази стая да се оставят някакви неща, които аз не желая да се оставят там, примерно? Ти можеш да подариш на някой нещо, което не желая този? Да правиш за вафля и сега. Ами да, нещо от аз отказвам да ям от тяхните неща и в един момент, от няколко дни и в един момент, че се снима на камерата, че аз крия вафли мото в стаята, разбираш ли? Добре, окей, извинявай, въобще за това такъв за това момент. За конкретно, да, даже искам да говоря с тебе за това нещо, от го ги видях в куфара и да, почна беше. С куфара, да, и, и се сетих, че най-вероятно си ти, защото друг няма да посмее да го направи. Еми да, аз мисля въобще е нещо лошо. Еми да, окей, за тебе това е смешно, обаче за мен това не е смешно. Окей, разбрах. Защото аз изразявам някакво несъгласие да ям два дни от тяхните неща и не може в същия момент някой да ми бута храна в куфара. Това, наистина, това е моята позиция, разбираш? Да, окей, това е въобще... Това е моето достоинство и моята чест. Разбрах го сега, не беше наистина нарочно вето. Не ти си сърде заради това нещо, просто да. Предупреждавам повече okay. Не го. Добре, а какво правиш? Ще правим с Библията по-нататък, ако тя си поя езка? Ако аз спя, отиваш и я взимаш естествено. Но просто ако съм буден, ми кажеш, отиде и ще я върна, аз я взимам от нея. Добре, окей, файн. Аз не мога да разбера, защото те всеки път, когато искат да ми кажат нещо на мен, използват теб. А сега ли? Защото те мислят, ние сме постоянно заедно. Това не, ние сме това best не го, friend. Аз това не го харесвам, разбираш ли? Добре, го казва на другите, че не сме тогава ама best не, ти, friend. Ти си човека, който трябва да им го каже. Не става въпрос за best friends, тук и не best friends. Става въпрос, че ти не можеш да взимаш решение вместо мен и постоянно да те използват тебе като, като куриер. Ако някой иска да ми каже нещо, да долу ми каже, защото така те и за чисти, разбираш ли? Беше само една библия. И една вафла. Иначе не, по принцип не го правят за много неща. Ако искат да ме извикат някъде, те пращат ти да ме викаш. Ако искат да ми кажат нещо, те пращат ти да ми го кажеш. Не е само една библия, една вафла. Както и да няма значение. Аз ги усещам тия неща. В смисъл, ти ако не долавяш някакви неща, аз ги долавям. Да, защото просто така става явно най-лесно. Ако има мисия, ти спиш още, да не се раздразниш, аз ще отивам, защото ако Плачков, например, отива, може би няма да дойдеш или просто няма да ти е приятно. Сега, колко по-приятно е, ако ами днеска, аз например, Петко дойде и ме събуди с викове. Беше ми неприятно, обаче влезна в стаята и почна да ми вика и да ми крещи. Аз даже в първи момент, като се събудих, не знаех за какво става. Просто първо помислих, че ме карат да ходя да чистя в спалнята. Говори Биг Брадър с лейтенанти. Биг Брадър обявява нощ на отворените врати в изповедалнята. Под нощ Биг Брадър има предвид следващите 30 минути, в които ще можете да отправите всички въпроси към Биг Брадър, които ви вълнуват. Това е всичко за сега с квартиранти. Изповедалната отворена. Нощ на гръмни ме в главата. Бях заспал. Кого става тук, Биг Брадър? Що не спи? Не си е уроколаги, но ще тръгва. Мери, ходим. Питаме кой за хляба. И без стана да се спи.
Мия. Аз искам да си говоря с Big Brother цяла нощ. Това за колаген ли е? Ехо? Нали казахте, че има отворени врати? Има ли кой да слуша? Има, сядай. Цял ден се опитваш да стигнеш до Big Brother. Да, дори не мога да заспя, сега се въртя в леглото. Е, времето настъпи. Big Brother е твой. Добре. Искам да попитам дали има възможност да се обадя. Не. Чакайте, да може поне да довърша. Не, нямам възможност. Добре, все пак ще довърша. За една минута, защото... Вчера това, което признах пред цяла България, не го бях казала на един много мой близък човек и се чувствам гадно и гузно. Способна съм и съм съгласна да се откажа от каквото и да било. Дори от фризьора ми, от каквото кажете, от храна няма проблем. За смисъл, за една минута просто да се извиня по телефона, да кажа, че съжалявам и да питам дали просто всичко е окей, защото това, тая мисъл не ми дава мира и... Какво си казала? Това, което ми попита Колагин. Мисля, че беше твърде лично и... Не се поколебах да призная истината за това от какъв происход съм. Не се срамувам от това, но просто ми стана неудобно и гадно спрямо от човека, към който не съм го признала, защото мислех малко по-късен етап да му го кажа, така да речем. На кого дължиш това обяснение? На приятеля ми. Big Brother също не смята, че това е въпрос, който е от огромно значение и все пак, защо си спестила това от приятеля си? По-скоро от неговите родители, така да кажем. Но него му бях намекнала, че имам някакви неща, които не искам да се коментират тук и така нататък. Но просто искам да знам той как го е приел. Разбирате ли? Това ми е идеята. Само една минута ми трябва просто да му кажа, дори сега да, ако може, да се извиня, нали, че по този начин от медиите се е разбрал за това нещо. Аз съм обояна мекнала, но не на 200%. И просто искам да знам дали ми се е обидил от това факт, че съм скрила нещо такова. И това е смисъл. Нещо какво? Нещо толкова незначително? Диона, живеем в 21 век. Да, знам, но все пак не смятам, че е окей да разбират, примерно, техните нещо такова по такъв начин от телевизията. Нещо какво? Ами, че моята майка е с турско име и не е българка. Голяма работа. Е, знам, мама. Знам ли сега кой как ще го приеме? Има много хора, които биха се отдръпнали от мен заради това. Може би затова не съм го казвала до момента. Знаеш ли какво мисли Big Brother? Какво? Ако някой има проблем с нещо подобно, не е за теб. Да, и аз това смятам, че такива хора нямат място в живота ми, но просто имам малко гузна съвест от снощи и се чудя дали бъркам. Никъде не си сбъркала. Никой не може да сбърка тогава, когато е бил честен и искрен. Ами, и още нещо малко ме измъчва. Ами? Първо да благодаря за тая отзивчивост. Надявам се тя да не е само и само да ме убедите, че не трябва да провеждам телефона на разговор. Big Brother не се опитва да те убеди в нищо. Big Brother е абсолютно сигурен в становището си по точно конкретно този въпрос. Добре, и това няма да се излъчва този разговор между нас, нали? Той в момента се излъчва. Сериозно? Кога се шегувал Big Brother с теб? Защо го излъчвате толкова късно вечерта? Това е много тъпо. Както и да е. Другият въпрос, който ме мъчи е много личен също и не знам вече като се излъчва дали е удобно да попитам, но ще попитам. Свързахте ли се с моята най-добра приятелка и съквартирантка? Не. Защото трябваше да дадете парите от моето участие, за да може тя да оправи нашия найем.
и нашите сметки, които наближават. Аз го казах 200 пъти, това не искам да се излагам пред хазяина ми. Аз му казах, че малко ще се проточат някои неща, но тя има нужда от тези пари, за да плати някои мои разходи. Нали не си представяш, че Big Brother ги е присвоил и изхарчил? Не, абсолютно не. Просто искам да знам... Дишай спокойно, всичко е наред. А защо не казвате, че този разговор се излъча много подло и тъпо? Мяко, бях дошла тук да кажа, че имам някаква тежка болест и не искам цяла България да гледа. Биг Брадър те съветва да не му вярваш на всичко. Добре, последно сега това, нали, не се излъчва. Искам да вярвам на Биг Брадър, че това остава между нас, тъй като влязох тук с идеята това да е личен разговор. Диона, пазариш ли се с Биг Брадър? Не, питам открито дали... Има ли още нещо, което искаш да споделиш с Биг Брадър? Може ли само да помисля секунда-две? Едно, две... Добре, надявам се този разговор да остане между нас и да уважите това, че бях искрена и се доверявам на Big Brother. И благодаря за вниманието. И най-вече, моля ви да се свържете с нея, защото не искам да се излагам пред хазяина. Чао, Диона, лека нощ. А тази пижама? Тази пижама е за твой приятел Колаген. Той ми е приятел и никога няма да бъде. Нищо не се знае. Абсурд. Няма ли да вземеш? Абсурд, как ще му пипам репликите? Никакъв шанс. Лека нощ. Лека. Тигре, тигре. Добро утро, Наско. Добро утро. То утро ли е вече? Биг Брадър, мога ли да попитам, кой взе хляба? Кой хляб? Ами, сутринта имаше 3-4 хляба в шкафа. Пък сега няма. Биг Брадър има отговор на този въпрос и то е, че хлябът не е взет от Биг Брадър. Добре. Има ли още нещо, което искаш да попиташ Биг Брадър? Ами, вчера май исках да попитам дали има вариант да бъда постриган в някакъв момент от ваш човек. Как искаш да бъдеш постриган? Ами, както по принцип аз си се постригвам. Как? Ми с машинка тук отстрани и това е. Отзад късо, отгоре по-дълго? Да. Биг Брадър ще се справи с това. Утре? Когато ви е удобно на вас. Има ли нещо друго, с което Биг Брадър би могъл да ти бъде полезен? Ами не, благодаря. Искаш ли ти да бъдеш полезен за Биг Брадър? Да. Дотепна стоя в изповедалната е пижамата на Валентин. Биг Брадър ще ти бъде благодарен, ако я внесеш в къщата. Добре, на него да я дам, нали? Например? Добре, добре, окей. Лека нощ. Лека нощ. Никакъв. Никакъв звук. Не, не. Не в нашия огъл. Това е подаръкът за Коледа от мен. Благодаря. Биг Брадър. Машино? Твоето са? Мускино се казва, бе, Рози. Типа... Забравиш. Твоето ли са? Да, пижамата ми. Нали оная ми се скъса? А как? Big Brother. Big Brother.
Здравей, Божана, ти пожела да говориш с Big Brother и Big Brother те слуша. Да, искам да дам, извиняйте, първото, което ще искам, искам да ви помоля да ми дадете някакво преспивателно, защото за втори ден не мога да спя повече, не мога така да играя наистина. И второто нещо, което искам да знам е подробно и изчерпателно да ми бъде обяснено какво печели групата от, да кажем, изпълняването на една поставена мисия днес. Какво точно имаш предвид? Какво точно ще спечеля, ако продължа да правя тази мисия, която ми беше възложена днес? Божана, както добре знаеш, в условието, което Big Brother е поставил за седмичната ви задача, ясно е упоменато, че всеки един от вас трябва да изпълнява за ръките на зрителите под формата на мисии. По-скоро. Част от тях са секретни, друга са за цялата група. Трета индивидуални. Точно така. А какво, какво като процент и като условие губя? Защото, разберете, Ваня Костова да си мери кръвното до мене 13,9 и да ми обяснява как от това, което е изяла, после ще трябва да се случат някакви здравословни неща и така нататък. Това вече преминава една малка граница в мен, която не ми е окей. Аз това мога да продължа да го правя и те предполагам, че няма да се усетят. Вярваш ли, че някой в къщата те подозира? Предполагам за двама души. Ако кои сме, двама са най-подозрителни според теб? Ако сте пуснали пълен запис на абсолютно всички, как приемам мислите или нещо от този сорт. Big Brother ти предлага да престанеш с параноите. Добре. Big Brother е твой съдружник. Добре, благодаря. Твой съюзник. В изпълнението на тази тайна задача. Добре. Мисля, че днес беше супер. Big Brother винаги е супер. Има предвид мисията ми. Харесва ли ти тази мисия? Ами, в момента, докато се случва, чисто Ричард днеска ми даде късметче, в което пише по-добре един час нещо си там, отколкото цял живот, монотонност и скучност или нещо от този сорт, което описуваше доста добре ситуацията. Да, днеска ми идеше да се... Ще използвам нецензурна дума. Ти, докато го правя в кухнята, и Ваня и Ева просто сияеха около мен. Но... как да кажа? Страхуваш ли се, че скоро ще те спипат? Не, само гледайте за утре, какво съм измислила. Те нямат никакъв шанс въобще да се усъмнят в мен. Въпросът е, че... Big Brother е любопитен какво си измислила. Big Brother сута е най-елементарният начин. Вижте, аз им подадох това за содата. Те дори не можеха да зацепят. Аз го казах. Те... Не. Включиха. Това е най-първосигналната промяна на изкривяване на един вкус, който може да докараш чрез сол. Мислите ли, че аз като човек, който нищо не разбира от готвене, няма да се усъмня, ако едно червено вино позелене в ръцете ми? Кои са най-подозрителните към теб в момента? Стефан, Папи, Веселин и... След това се молях просто да заспя, защото наистина вчера не съм спала. И ако ми направите малко услуга, ще съм много по-свежа за своята мисия. Божана, приспивателните в къщата са абсолютно забранени. Не, или по-скоро нещо с тия момента глок и валериан или нещо от този сорт. Big Brother ще го обмисли. Thank you. Има ли още нещо, с което Big Brother би могъл да ти бъде полезен? Да, понеже нали казахте, че са безкрайно пределно искрени, бих искала да знам колко още точно ще трябва да...